Мисля, че бях втори клас, когато си казах: това е моята мечта, искам да отида и да уча мюзикъл. Имах две мечти. Първата беше, че след седми клас ще отида да уча в Американския колеж и ще го завърша. А втората беше, че ще отида да уча мюзикъл в Нью Йорк. Едната вече се сбъдна, другата е на път да се сбъдне. Казвам се Ема Димитрова и съм на 18 години от София. Защо реално се запалих по мюзикъл? Мисля, че много голямо влияние е оказала моята треньорка по танци. Аз танцувам от 3 годишна, като в нашата група танцуваме латино танци и шоу-денс, мюзикъл. И още от много малки ни даваха безброй творчески задачи. Много си го усетих и си казах: наистина искам това да го правя докато мога. Моите треньори по танци са от Dance Station: Ралица Мерджанова, сестра Елена Мерджанова и Деян Стефанов, които са ме отгледали от супер малко, 3 годишна, и наистина са ми второ семейство. Наистина съм им страшно благодарна, защото ако не бяха те, най-вероятно нямаше да стигна до тук. Не само заради това как сме научили да танцувам, а това, че са ми помогнали да наистина да стана, надявам се, съвестен човек. Първо исках да уча в колежа заради хубавото образование, което дава, но другата причина беше защото в колежа има много различни клубове. Един от най-известните основни клубове е клубът по мюзикъл. Там режисьор е Борис Панкин, музикалният диригент е Кристиян Попов и хореографката ни е Анастасия Неделчева. И още втори клас, като разбрах, че в това училище има клуб по мюзикъл, си казах: леле, отивам там. И това беше една от основните причини да кандидатствам и да успея да вляза там. Това ми беше мотивацията. Малко по-късно се включих в хора, който е и акапелна група, казва се Вокапела, който пак се води от Кристиян Попов. С безумни таланти съм се обградила в момента и съм изключително благодарна. С Петя Данкова аз се запознах малко по-късно, отколкото тя, мога да кажа, че се беше запознала с мен. Миналата година на представлението ни от мюзикълът от училище. Тя се оказа, че е била в публиката и се оказа, че доста ме е харесала. Тогава не се бяхме запознали с нея, но тя по това време е работила с продуцентките на мюзикъла Книгата на мечтите, Ралица Мерджанова и Яна Дончева, и ме казала, че е видяла едно много талантливо момиче в Американския колеж, което много си я представя за едната от ролите в мюзикъла, и след това в бъдеще се е разбрало, че това реално съм аз и съм избрали вече за тази роля, точно както тя си е представила. Мисля, че 7-8 клас започнах на индивидуални уроци по пеене да ходя, но така ми се разделиха пътищата с предишния ми вокален педагог и аз почнах да търся нов. Обиколих страшно много хора в София. Така лекичко доста се отчаях, защото дойде лятото и нямах вокален педагог, нямах избрани песни. Обаче в началото на лятото миналата година ми се отвори наистина една от най-невероятните възможности, които съм имала, които и смятам, че за България беше нещо наистина неземно. Е първият български мюзикъл Книга на мечтите, където след дълъг и тежък кастинг успях да вляза в основния актьорски състав. Петя беше и все още е композитор на песни, на част от песните, и с нея много си паснахме. И тя ми каза тогава: знам, че имаш вокален педагог, знам, че се занимаваш, но ако някога имаш нужда, веднага можеш да дойдеш при мен на консултация или на каквото и да било. И след като свърши книгата, което имайте предвид, че се случва ноември, аз февруари-януари ми почват кастингите, т.е. имам 0 време и съм пред психическа разруха. Веднага отидох при нея и казах: нали така и така, поне някакъв съвет за нещо. И тя ме спаси, наистина казвам, че ако не беше тя, аз нищо нямаше най-вероятно да успея да направя каквото в момента, защото въпреки че толкова време съм се занимавала и съм ходила на пеене, тя ми преобърна начина на мислене как да пея, как да дишам, как да седа на сцената, как да съм много по-уверена в пеенето си. И за 2 месеца, като един от тези месеци е декември, който 20 от 30 дни не се виждахме заради ваканции, тя пътуваше, аз също имах някакви неща. И за месец и половина успяхме да направим 2 доста сложни песни, смея да кажа, които са абсолютно контрастни от една от друга. И просто наистина аз в момента съм и невероятно благодарна, защото
наистина ме спаси. Реално аз в момента знам какво е пеене, как да пея, как да си използвам тялото, как да дишам, което преди не знаех. Наистина смело да твърдя, че тя не само че е един от най-невероятните хора, които съм срещала, просто е прекрасна, а е наистина най-добрият вокален педагог, който са ми се пресичали пътищата. И това, което успя тя да направи с мен за 2 месеца, никога не съм вярвала, че е възможно, защото открих нови неща за себе си, които наистина мислех, че не мога да правя. Самото търсене на университети и как почна да ги избирам, мисля, че се случи лятото 2022, по-сериозно почнахме да разглеждаме с майка ми и баща ми. Като започнахме да гледаме от Англия и се фокусирахме върху Англия. Не знам дали защото беше по-близо, нали там е невероятно също образованието, но някакси самата идея за Америка и за Ню Йорк изведнъж изчезна. В Лондон съм приета в 3 университета. Единия се казва Goldsmiths, другия Performance и Bird. Приехаме в Performing Arts Extension на Кеймбридж, който се казва Англия Ръскин, който ме приех там с много голяма стипендия. Приета съм в едно училище в Ирландия за мюзикъл, в Корк, казва се Cork School of Music, и в Барселона, което е едно английско училище, което се намира в едно прекрасно градче Сиджес, което е точно в Барселона на морето. И накрая прекрасната възможност, която ми се отвори, която тази идея дойде на доста късен етап. Реално за това училище в Америка ми каза режисьорът на книгата на мечтите Уест Хайлер. И след това мама беше попаднала на тази програма, която е много специфична, която е 2 години в Ню Йорк и после 2 години в Лос Анджелис. И просто като ми го каза, някакси отвътре нещо ме разчувърка и просто в този момент знаех, че това е моето. Какво представляват самите кастинги? Доста са тежки, защото трябва да се подготвят 2 песни. Едната трябва да е преди 965-та, другата да е по-модерна. Песните, които избрахме заедно с Петя, тази, която е класическата, преди 65-та, се казва Much More от мюзикъла The Fantastics. По-модерната се казва Whatever Hint от мюзикъл Mack and Mabel. Английски. Трябва да се подготвят 2 монолога, като отново единия монолог трябва да е преди 965-та, другия да е модерен. Преди 965-та избрахме с моя прекрасна учител по актьорско, който се казва Велизар Бинев, който работи от 2 години. Много го обичам и него и съм му безкрайно благодарна, защото той ми преобърна цялото мислене за актьорското майсторство. С него избрахме класическия монолог да е Шекспир, а модерният от една пиеса, която се казва Marathon Dancing, която вече мога дори да твърдя, че е изчезнала, не може да се намери. Много вълнуващ монолог, много драматичен, което смятам, че доста ми помогна. Танцовата част, там се изисква да се подготви едноминутна хореография мюзикална, джаз, по-към джаз, която с моята треньорка, хореографка Ралица Мерджанова направихме хореография по музика от мюзикъла La La Land. И отделно от това от танцовия компонент, на живо има workshopи, които се показват, които са около час и половина, workshop по джаз, workshop по балет и някаква по-лирическо или commercial пак workshop, нещо такова. И повечето ми кастинги, които направих, ходих на живо. Имаше един период от някъде февруари до април, където почти всяка седмица по един ден съм ходила до Лондон, без никой да знае, дори най-близките ми приятели. Имаше кастинги, които са между 5, 6, 7, 8 часа. Седим там с още 200 човека. Пускала съм и няколко онлайн, но повечето бяха на живо, понеже много държах на живата връзка, защото така смятам, че както те могат да ме усетят. За мен беше много важно и аз да ги усетя, понеже никога не съм очаквала, че ще ме приемат в толкова много университети. Но въпреки това знаех, че аз също трябва да усетя човека срещу мен, за да си избера мястото. И плюс това пак повтарям, че те да ме усетят на живо, моята енергия, която смятам, че едно от най-специалните неща за мен е наистина енергията ми. Затова ако някой ден някой реши да тръгне по този път, наистина препоръчвам на живо, да сте смели, да сте много упорити и просто да отидете, да изключите притеснението, за да може както вие да ги усетите, така и да усетят вас. Най-вече любовта към изкуството, защото
те търсят най-много това, защото се отива там, за да се учи и те не търсят завършени актьори, певци или танцори, те търсят някой, който може да се развива, иска да се развива, има достатъчно любов към изкуството, за да може в тази безумно трудна индустрия да не се откаже и да продължи да се развива и да успее да постигне целите си. Също така смятам, че едно от качествата, които най-много ми помогна при кастингистите, беше, че не ме беше страх да експериментирам, да съм себе си и тъй като имам този голям запас от различни, не искам да кажа таланти, но неща, които съм научила по пътя, тъй като моите преподаватели са ми показвали и са ме окуражавали да експериментирам. Това много блесна на кастингите, защото има аспекти на импровизация и при танците, и при актьорското, и при пеенето. И това със сигурност много ме отличи и смятам, че много ми помогна. Затова наистина препоръчвам, ако тръгвате по този път, да опитвате всякакви различни неща, да се развивате в много посоки, за да имате голям запас от различни таланти, неща, които можете да покажете, защото в крайна сметка хората търсят нещо уникално, нещо, което не са виждали до сега и нещо, което прави впечатление. А това може да се покаже, да се постигне, когато не се страхуваш да си себе си и експериментираш и се развиваш в различни посоки. Много съм горда и изключително благодарна, защото съм първата българка, приета в училището в Америка, American Musical and Dramatic Academy, с най-голямата стипендия, която отпуска училището, която ми се брои за 2 години в Ню Йорк и след това за 2 години в Лос Анджелис. Но въпреки това стипендията не покрива цялата цена, като не покрива и общежитие и разходи там. И в момента нашите могат да покрият сравнително голяма част от това, но въпреки това търсим в момента допълнително финансиране, за да имам възможност да отида там и да го завърша, за да не се окаже, че трябва да си спра образованието по средата. Друго нещо, което изключително много ми е помогнало през този път, са майка ми и баща ми, защото те са били безрезервна опора и подкрепа през всички години, още от много малка, когато някакси съм решила да занимавам с това. Баба ми също ми е била голяма подкрепа и са ме окуражавали и смятам, че съм уверена и че им смелостта да направят тази стъпка, да замина в чужбина, да учат това нещо, е заради тях и съм им много благодарна и обичам страшно много.